Днес господин Таско Ерменков, кандидат за народен представител, положи цветя на паметника на партизаните от отряд Хаджи Димитър край село Ковачите. Ние днес се покланяме пред подвига на онези, които строиха България, които поставиха началото на една цветуща градина. Цяла България е усеяна с такива паметници. България, която беше признателна на тези, които загинаха, тези, които рискуваха живота си, тези, които смятаха, че техният живот е по-маловажен, отколкото бъдещето на родината. България, която построи паметниците, беше истинската България. Днес ние сме свидетели на реваншизъм. Днес вече има призиви тези паметници да бъдат разрушени. Днес има хора, които искат да заличат нашата памет. Днес ние поемаме ангажимента с младежите от Сливен, там където има паметник, да го възстановим. Днес България е изправена отново пред риска да бъде заличена. Заличена и от демографската криза, която ни е настъпила, тя по-скоро етнодемографска, защото българите изчезват от България. Но имаме и една огромна опасност – Турция. Турция, която в последно време започва да се опитва да играе ролята на реваншист, който иска да върне Османската империя, който се заканва за един османски шут на Европа, която призовава да превземем Европа, като раждат турците в Европа по 5 деца. Имаме и една партия, която проповядва тези идеи на турски османизъм, имам предвид партията ДОСТ. Една партия, създадена от бившите управляващи Бойко Борисов и неговата клика. Една партия, с която те са в много близки отношения, да не забравяме как ДОСТ караха своите привърженици да гласуват за Цецка Цачева. Една партия, която е антибългарска, една партия, която е престъпна. И много моля всички, които имаме памет, всички, които знаем какво е турско робство, всички, които знаем какво е въобще робство, да се изправим срещу тази вълна, да се изправим и срещу ГЕРБ, и срещу ДОСТ, и да спечелим едни избори в името на България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.